Здравейте, приятели, като един лист от вятъра, вместо да съм в Нью Йорк, съм в Амстердам, поради независещи от мен причини, така че няма какво да направя. А вие, ако още не сте избрали подарък за вашите половинки за 8 март, имам една чудесна идея. Е, това е електронното наргиле Нара. Ето го, вижте колко е дизайнерско готино. Освен че е готино, то е много удобно за дълги и къси пътувания. Предимството е, че мирише адски готино и кара жените да се усмихват, не знам защо, 24 карата усмивка. Ако искате вашата половинка да се усмихва и да е щастлива, може да изземете едно такова за 8 март. Чудесно решение!